Тъй като баскаше при Фарук, имаше ли там някой, който ти е много близък? Който ти е като брат? Не, винаги съм бил сам. Колеги имаха, но приятели не бих казал. Значи не знаеш какво е да изгубиш брат. Май да умре. Що ако умре, ясно да свиреме. Ай така пред очите ти. Да се сдуха като гъба. Куката ли това? Не знам, не го познавам добре. Куката е легенда. Това са прилича на човек. Нищо не го интересува. Пален пас. Презервативите са и там. А самобръсначките са и там. Чух за Фарук. Какво правим с бизнеса? Превзехме улицата, сега се качваме да играем във Висшата лига. Висшата лига? Аз какво ще работя в Висшата лига, бе, брат? Селекционер, Росене. Трябва да освежим отбора. София, дай цялата бутилка, Маркович. Каквото искам, го получавам.